Да видим до кога, Косовала. До кога ще си велик. Три красавици на едно място. Как сте, дами? Как е настроението? Ендер! Боже, какво ти става? Откъде тези комплименти? Красавици. Комплименти? Какво лошо има? Ендер, може ли да поговорим? Разбира се, че ще поговорим. Давай, слушам те. Да излезем в градината. Защо? Наши сме си. Едната е милата ни майка, а другата ни е приятелка. Виж колко е сладка. И тъй като няма какво да крием, Добре.